Čakve. Mrdem brdemče. E, Dani! Закачи бубе! Закачи си стойката! Като е мокро, взимам на та. Да, аз имам още една става, обаче спортът е много твърда. А по-ниси... Да, тая е твърда. Да, и... Тя няма дунапрен. А то къде ми е да е по-ниси, да. Ем да мога стъпваш за гората, това е тия шорти. Ама много твърда. Thank you.
Да, там все ходили идти, Антон. Малее бактажек. Пагу соблачен. Дани, как тебе мотор? Как го чувствуешь? По-лекичек? Да, а кива 3. По-маневричен. Ема центъра на тежестта е по-ниско, затова. Да. Виж, като почнеш да катериш, как Дани не мога да изправа да дига, аж даже слипва скоро към каменяците на Бури Гранта Лео. Сам си върви. Нема да се дига, само се превърти върви, без да се дига на гранта. Ебре! Ебре! Хайде, че сте много малко. Нали знаеш, че се настройва това да? Тук е идеално. Тук прозрачен. Дани, мога на тегли спирачка. Не, май. Това болче го наби. Типни сега да видиш. По-добре ли? Нави го. Е, там са били ония... Абе, тази земя, къде се изкарва помежду там? Абе, това ли са там новите екстрими, а? Е, това нека да са копали, за да го насладат. Нека да са копали. Е, това там не е ли сметището е? Да. Да са правили дупка някак. Страхотно време, бе. Като за всичко прозрачно, като за 3 февруари, да? Крапец, да, там ще има да улюскаме тия стърмачета. До Крапец, па ние ще видим накъде ще е бач. Това бача, нали ще им да караме на някъде? Да. Yes, of course. А ще пушите? Много! Не свали каската, тръгам. Много! Бе, я мисля, че има... Свали ли каската 20 минути от лате? Ето да водиме на смърт. Е, то, тук си има шоркът и кой иска бие, кой иска седи долу, то не е крапец, а не е задължителен да го биеш. О, да. То сега сухо, бе. Изсекнало. Тревол, да. Добре, давай ля. Да. Питаш и тази поляска, не е лошо. Давай, докато бачиш, не е това.
Управляли му ъгъла? А? Управляли му ъгъла? Да. Сега добре. Да бе, тук надолу си се излиза. Там долу шият на поляните. Държи на пустиняк. Обаче Дами не дава газ. Дами се опитва без газ. Дър. Държи страшно много.
Държи страшно много. Навсякъде всичко се изминава с лекота, бе. Е, бал, бал. Ще ми звъни телефона. А, мотора всичко е наред, нали? Да, бе, да. Много лапа, тази гума не мога направо... Много лапа. Не мога му дам газ. Само му потъва задницата и се изправя. Ясно? Веднага се изправя, да, да. Ей, опила, бе, бе. Ча толкова да държи. О, ти си чисто много. Идеално, то не е и сухо ми е. Сега е толкова, да. По-сухо по-нема да държи. Да. Къде фанахме сам, бе? Не видиш ли пътеката къде е, бе, бъд? Yeah.
не държи ли бе? Да пигна по лозе, не можа да го разбър. Не виж къде са една колко много на лево ти бе. Държи на пустиняк. Аз повече да държи от сега не съм виждал. Да. Не, не е много сухо. Толкова стане още по-сухо, ще почва да не държи. Почва да не държи, да. Това е идеално, не се дига пепел, идеално. Абсолютно. Тук има един, излиза чак горе на небето и тук има един. Кара ли? Она, тая карак от там, къде е, това, къде е Дани. Закочи Сандо и така я карак. Едно няма другото, какво кара. Трябва да слизаме надолу. То просто насекъде, къде я тръгнеш, се излиза и едно няма... Ние ги отупахме. Сам де? Чакай Дани та да я... Това не има, не трябва скоро стъпки, да ходи и нагоре. Това до небето, до небето излизат и двата. Не, аз тук някъде мина. Май шо им надоле некъде. Да.
Да, да, да. Що ми на доле? Да. Ти знаеш, че ката ема къде го продавах, беше оранжеви и ми беха много неудобни. Thank you.
Абе, който, копче, има ли тук да угасиш фара? При мен е мото, бе. Това ги правят различни, бе. И при мен има, а сега си при Геро няма. Аз съм си служил специално заради това. Там се качил някой. А, как държи наистина. Не, истина. Баси кеф. Е, сега, ако искаш, може да се убиеш от каране. А не от бутване. Само доле-горе, доле-горе. Подай му, Див, подай му малко. А? Подай му повече когас. Та е на втора.
Струши ли нещо, бе? Пали и дай напред, бе! Избутай го нагоре, бе! Това ще тръгне! Настрани нагоре, оп! Десно така, леко десно и си горе. О, там е баш най-стръмно, къде спрел. Там трябва по инерция да го минеш почти. Трябва засилиш, ей! Надай му да грами! О, как го... Как го обърна с кормилото надоле, сега гледай сега какво става. Ще има палене. Тук трябва скоро, стари, малко скоро трябва, защото иначе като спреш няма тръгане. Епа ми е нова гумата, иначе ви покажа къса дава газ. Сега не мога да си позволяваш. Не мога, бе, аз не мога. Като изтръкаш гумата, ще ти е по-лесно. Няма първа, няма втора. Е, за такъв терен не трябва баш чисто нова гума. Малко трябва да я карам. Да, да, да. Дани, от батачи ли са? Яко. Као да го ева. Е, колко време го чаках в този момент. На колко месец. Тук има от кълчицата. Що той си знае с Вера, че няма шанс това да го чука там на седните. Да, Вера на това. Значи оттам не мога да тръгне никой. Вера трябва да се обръща от това. Ние къде мога се тръгне? Да, държи на букук. Аз повече от това да държи не съм виждал. И аз да. Въпреки че тук е малко калничко, за първ път видях кал. Ако излезах това тук догоре, от тук къде е Дани, право нагоре излезе. Там, е там провали между... Десно ли? Да. Не, тук право нагоре излезе, къде е Дани са. Пред коловоза, това към не е коловоза. Аха. Първото ми стигане, право горе. Тема, я да го чук. Катих да е, аз съм провал на първа. На втора, на втора. Толкова зле. Ние сме си ядни.
Чайко, вие кой звъни? Май Тонко звъни. Барези ще дойде и Тонко с такси. А? С таксито. Аз таксито. О, е, свърши се, прибрах телефона вече. Е, бал. За пана бира. Абе, то си излезна е така, бе, човек. Браво, браво. Е, я съм от бълбавните. Е, тия са 5 минути са тук на големия камик за бирата. Чай да го клъца още един път това да видя, ще го изкарам ли или ще му еба макита. Не, то сега като се изчисти шумата ще е по-лесно. Good.
Къде е бирата, бе? Е, това е големия камък. Това е големия камък. Ама бирата я нема. Поне камиката. Камика и още много мога след нас да ще е тук. Тук е некой направил от катерене коловоз от камък. Това са тия правен туристите са го направите. Ма... Които са го почнали, леко правен туристите са изкопало. Леко, ти... леко са го почнали. Ти си прав, я дай го пробваме това. Бая ста палци да го ева, ама като се заселиш не би трябвало да има проблем. Това ти не върви. Дай! На пътеката ли си, бе? А, не.
Буксува ми! Да, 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 разкаля се. Е, тук отдоле излезна кълта. Давай! За Тоби. Бела лента, бате нова. О, див! Браво! Почти на върха си бил! Да, да, отгоре беше! Мали, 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 мали!
Така ма фърли и мен. Той има, тук има поредица от скокчета, не е само едно или две. Да, да. Но важно ги минеш със задна губа. Да. Ама аз тръгнах тук. Не бих пътекта ускора. Първо, ти първото го мина перфектно, но после нещо те фърли. Да, да. После се олигавих нещо. Страхотно. Не, и гумите се замазаха вече, аз предната не мога вкарам пътеката. Нали? Да, виж какво стана. Ударим по още някой тигел тук да се поизпотим и шовем нататък. Сега ще го стресирам отново. А? Сега ще го стресирам. Да. Там докъде ти стигна и той спра. Давай. Ама е там, виж къде е светлото, е там много ми пързаля. Не мога от всеки път да се кача тук, да е. Много е техничен то. Тук ние направихме дирка през стъпалата, тези стъпалца, ако се минат леко в десно, те сме разчешили пътеката, не е леко в десно. Да, станаха много големи стъпала. Не мога от всеки път, не мога, тъмам това му виках на Сандо, много е техничен този екстрим. Е, тук точно трябва да имаш най-много скорост да удариш тета. Е, тук е най-стръмното. Да бе, да бе. Тук минеш и го нагоре, мога да се тръгнеш от нас. Да.
Два пъти. Какво? Има кози ли? Кози, овци, нещо. Лъка така кабанари, Джони! Браво! И то сам то. Кое не е кално, еш хвоста? Еш хвоста? Къде не е кално? Отдоле се излиза мокрото баце. Хайде, разходка малко. Давай! Същата работа, аз е там. Втора удари, първа. А, о, направиш тия маневри. Да. Скоростта изчезна. Не така в те. Давай! Чисто качване. Той заобиколи скокчетата, минава тук от левата страна. А? Заобиколи ги, тук мина. Не те ли отвърват? Да. Да. Ело, някой гледам, те той даже върнах без тъгла. Целта е през тях да минеш бързо. Да минеш, да, да, там да спечелиш скорост. Сега се мъча ги заобикола. Десно, десно на тях и то па има леки скочета, ама не те потвърлят така. Плойка, шесенител, изпирачка и всичко. Тия ръчки са, ако ходиш от динамик, са още по-леко ще ги натиснеш. Тия са хубави и са...
опасно. Те па ти е бухут. Добре ли ти бе? Да, бе, да, мотора ми много лошо поднабът. Чакай, ви, само да се не струшило това. Нещо тече. Не, не. Ще го изправим. Радиаторите са здрави. Не, нещо. На първо четене не. Уж не. Не, аз... падане му се не е случвал. Аз се помучих с хвана за дървото, ама бех покрай зад него, иначе ще се хвана за него. Нещо държах. Какво направи Томи? Това е угасно. Да бе, това е угасно. Аз не знам, моите оборот са по-големи, от който се носа му, даже големи, ама много удобно. Така работи. Те и преди малко, нали видя пак към бук? Малко по-високи, ако може и дава по-високи. Добре, че това ми е лабо. Са завъртел. Са завъртело? Да. И аз нищо не стегам на максимум. Е, и аз по принцип карам лабо, да мога да подаде. Нека. Да спускам ли? Yeah.
Și odim ne atam. Hai. И на лево ловим и сме готови. И аз това дърво ме удари. Е, бак тоя клон. Да, да, аз се гмурнах под него. Я го откърши, че и Дани ще му пречи. Да, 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 да. Уникално е. Там е
ръката вече не мога да се пресече, нали? Не. Саши, обследваме, тук е много интересно. Явно пълна тезовина, виж как сега качува водата. Наръчка ако един колец тук, къде би ти последно направо? Има ли кръв тук или не? Аз ли? Аз. Не, нямаш нищо. Аз се гмурнах под него. Нека си извадих някакъв късмет. Верно. Повърнах се. Това си е махата, знаеш кога ще го мине така? Никога. Айде! Ти право напред. А, има клоняци. Тук е меко. Тук ще затънаме, да. А, виж какви заигравки има тук. Ще я напипаме. Да. Ами я виж тука бе. Е, за това ми говориш и ти. Дай да пробваме тази пътека нагоре. Да видим докъде ще идем. Добре. И ще се върнем, ако видим проблем. Добре.
какво е по-трохи, бе. Е, тия непознати територии исках да ги огледам. Аз тук не съм карал никога. Така ли, така, аз мислех, че е това. Не, там. Нищо, сега се качиме догоре и се върнем. И пускаме на там, да, направо. Ние сме много хора, ще ги извадим, 4 човека. 4 човека по мотор, по мотор. Не, Хондата беше опасно, че няма стартер. Да, да. А и момчето си не е такова. Ами чето няма спори и помогне, поне я прикара близко да... Не, мотора е много кофти, аз ще му го изкарам, ама и аз няма, мога и я да го изкарам, мога, разбираш ли? Малко не се сбажа тия работа. Некой падна на дръвчето, дава ти го. Да, бе. Идат, идат. Ти тук, Саш, излеме и се върнем, или? Да, така предлагам. Даже дай дойм на разузнаване, они няма къде да идат. Сега тук са едва ли да изфъргат бухуците, маничките им де... Тук ще излезе на поляната, няма смисъл. Да, да се върнем и го фанеме него или да се върнем додолу и да биеме на десно другата поляна. Не, по-добре се върнем. Що и това ще излезе на поляната? Добре. Обратно додолу. А що се върнете на дървото? Да, ни падна надоле. Обратно.
Деве! Трябваше да минем долу пред това, да караме напред колегата. Защото ще вземе на стената. Да. Да се върнем обратно и лъвам през гората да снимаме. Хайде! През гората. Стената е много далеч. Далече е много, нали? Да. Значи ен така, по-натам. Не знам ако се пуснеме тук дали има излизане. Ли? Висока водата, а? Не, то се върви над тата. Ало, да. Ти знаеш, че там има едно скално пръкче, ама не верам да го опазалява, дева. Щото ние стъпваме на една скала, водата... Аз никога, тук никога не съм слизал. Водата минаваме. По принцип. По принцип, метър над водата, сак ця качила, ако залява тази площадка, къде стартираме, се ловиме за палците. Знаеш какво има? Той има едно дере. Да минеме метър над водата. Има дере, като на река, и то това се стича в язовира. Абе, давай, пускай, па ще видим. Демек, натам трябва да... Не, тук не знам дали ще мога да се изтекова, шмули ме после. Не знам дали ще мога да излезем. Добре, дай се кажа, че ме пак горе. Абе, знам, че вървеш един път, като сечеш, ти там свършваш. Тук отдоле, като се засилимаш, излезнем, тук равно, няма нищо. Насама ли? Браво, ама... Е, упълваме лебедка. Добре, дай ще направим още малко е тук горе, да видим дали ще намерим това тече. Тук веднъж слизахме по пътя, не знам ти беше ли с нас, с Ици, с Врабеца и не можахме да намериме нищо. Ако принцип не колко, дихме Ици и Врабеца го беха карали.
някъде бихме назад, посахме се тук долу в това дере. Ние се опитвахме предния път да го правим тази маневра и не можахме. Не можахте ли? Не. А иначе, ело на площадка за риба, там си е път, къде си излиза нагоре направо за стената отиваш. А това дере се опитвали, защото аз знам, че е тук някъде. А това къде води този път? До никъде, ело пусти. А, он свърши. Я да огледам и какво става. Мамо! Тук са фрали около 80 въдици. Ами другия вариант е пробваме назад и те това дере. Не мога да сета тук къде е този каньон деба, никъде не сме го пропуснали, а той идва дере отдалеко, тъй като това. Значи по-натам няма как да. Няма по-натам. Илият е това тук, по-назад не видях да имаме дере такова. Това трябва да. И правихме, по-натам карахме и правихме едно пускане. Нагоре става все по-усойно. Да, да, все по-дребни храсти. И по-стръмно става. Добре, да се мушнем, тук я караме по това, по дерето. Или е там, ако по-така. Значи тук може да слеземе в дерето без проблем. Ама как ще излеземе от другата страна? Па дали да не сме били това некъде да е? Е, тук има като пътечка, къде съм, аз съм застанал на нея, так, так, так и слиза долу. Тръмна до моторите. А? Тръмна и до моторите, така ли? Еми... От тука не мога прецена баша, ама бая стръмно ми се види. А, остави ли го, я се разводи. Е, тук виж е пътъката. Е, това, даже е това дърво го мани. Да, те тук си издава. Тук, тук трябва да. Те. Е, тук се издава долу на тази площадка. По реката. И е там, дирим, е там излизането. Вече почва големия бой надесно. Там надесно, да. Да. Иначе направо не можеш, то свършва реката и е висок. И почва, да.
Там е 3-4 метра високо, да. Нема, сега не имаме време да правим това нещо, но 5 часа минава. Колко? 5 и 10, 5 и 5 минути. 5 и 10. След половин час се стъмва. А иначе, да, да. А иначе тази площадка, знаеш, то се засилваме и доле. Правихме бариците по реката и е там в десно нека. Ама наши къде? Те уния падналите дървета, двете дългите. Да. Знам, че те ги прескачахме и се проваме те в това деренция, биваме нагоре. И това сте го изкарали нагоре? Те, това го караме нагоре. Майко! Това е едното. А малко по-надолу пак има в десно, обаче беше много лигаво тогава. И да огледаме язовира. Да минеме, да видим дали има друго даре някъде след това, натам. Хайде. Ако не бързне, в смисъл, ние сме на прибиране, ама от у нас. Хайде, хайде. Нема за къде е бързо, къде е бързо. Само се обръча това. Чай се обръча ветровката. Правиме сега. Идеме на стената. Еми, правиме същото движение, кога ни е ден с сици и с това. Yeah. Еми, дай от тук. Е, така, така и така. И сме там. Ми да, ще огледаме, разбира това. Ама гледай тук какво е обраснало. И тогава го заглеждахме, е така и не може бе човек. Нема откъде да се мине. Нема откъде да се мине. Демехте този път сега долния налево, даже те представя ни въдолно. Това уране опира навсекъде в едни такиви трънки. Видиш ли? Да. И нема откъде да минеш. Ако не се... Давай налево през стената, нали? Ние сме си изгас. Thank you.
Сигурен ли си? 100% его дървото, его тук ще зломи. Да. Значи друго нема. Друго нема. Нема. Ето. Освен назад да има някъде. Сега ще ги наблюдаваме. Карай покрай брега. Не знам дали може или те потапате. Като не може да се върнем.
Нема дерета никъде, аз съм гледал внимателно. Да, е там, къде прибих таранката. Да. Нема друго дере, значи от това сте карали. Обаче да сме го минали това през гората цялото и с това сме се дезориентирали. Защото караме те през тази гора. Е, баго. Да, да. Тук има силен страничен склон, това... Е, така, празаляваме се. Това сте загинали тук. Е, имаш, да, ама нема друга така. Къде да влиза водата навътре, нема освен там къде бе. През тази цялата гора, ако сте карали, ви признавам. Е, я гледай стената, чака къде е бе, човек. Карахме. Знаеш какво направихме? Ние тук, къде тази фуния бихме, излякахме през барата, къде се тръпва от ранката и тръгнахме през гората.